Какво правим? До третия кръг ще играем, от третия кръг нататък ние сме свършили полза. Така че всичко това нещо е много така едно безмислено. И тези неща, които ги говорят хора, които го казват хората, те значи нямат абсолютно никакво разбирателство от футбола. То всъщност не е издател от нашия отбор, че до третия кръг. Пак ви казвам, ние война с другия отбор не водим. Те са футболисти, професионалисти, нашите момчета също. Далеч сме от мисълта да водим някаква война, да се оплюваме или нещо да правим. Ние сме излизали на терена да играем в футбол, да се надиграваме. Така е било от началото, така беше и до самия край. Аз пак казвам, условията за футбол в другия отбор и организацията са на такова ниво, че ние просто с нашия отбор просто не мога да правим сравнение, не мога да говорим за каквато и да е организация. Едно е да имаш организация да работиш, друго е да работиш и като отида на тренировката да не знам днес колко човека ще присъстват и каква тренировка да проведа. Да, ентусиазма пак там на феновете беше голям, искаха наистина нещо да се направи, което да е опозиция на другия отбор. В случая те работиха правилно, а ние просто бяхме като спаринг партньори, не знам как да го кажа. Те направиха едни млади момчета, които са играли аматорски. Успяха да ги накарат да работят и да тренират професионално, пък ние дето сме професионалисти, дето всички сме минали през тази група и професионалния футбол. Ние се станахме всъщност едни аматори. Това е благодарение на условията, защото като няма условия, няма как да работиш. Но на тези условия, които имахме, пак казвам, това, което постигнахме, много. Да се бъдат такива футболисти в последния момент да се направят. Колкото и да се опитаме да съберем такъв отбор, пак някога след години, аз мисля, че ще е много трудно да се съберат такива футболисти. Нали, в отбор от две група говоря. Две група могат да се съберат, но в отбор от две група да караме Марко или Венци, Маринов, Ивайло, да не ми избирам всичките Марин, Живко, Тошко, Радомиров, 2 години не беше играл, да се събърна и той пак да играе. Защото той е по-спартакли от всички. Само заради Спартак да играе. 2 години не беше играл. Това е, аз нямам по-друго да добавя, ако не искате и вие да питате или някой да чуете. Вие да кажем, че Нетко е играл в Ливърпул. Колко е играл в Ливърпул, трябва да се тренира.